кошмарен път. Стръмен баир. Главоломна височина. Тези трудности не ни спряха. Отдавна бяхме набелязали това място. Време беше то да ни вземе дъха. Отиваме към Устра. Черният път е лош. Зимните води са издълбали насипаната баластра и водата е отнесла всякакъв спомен от заравняване. Мислим си, щом има хижа в края на пътя, все пак стигането до нея трябва да е възможно. Оказа се, че и тя е хлопнала кепенците за по-топли и приветливи дни. Крепостта Устра се намира на един стръмен връх, недалече от село Устрен. Тя е средновековна. На един баир разстояние се намира Тракийска крепост със същото име. А целият район е осеян с внушаващи респект базалтови колони. Две от тези страховити вулканични образования изглеждат плашещо озъбени. Това са Юрт Чакъл, обърнат към село Лебед, и още по-страшния, но и величествено красив Остър камък или Сиврикая. Той боде небето на село Устрен. За съжаление, пътя до едноименната хижа е, меко казано, ужасен. Но може си да оставим джипа. Изглежда през зимния сезон този път не е бил поддържан. Реките са го изорали. Всъщност половината от него е станала река. За лека кола е абсурд да мине от тук. Да, хижата се вижда е там. Ако джипът ви няма 4x4, по-добре го оставете на някое уширение и не рискувайте, защото гледате какво става. Иначе гората наоколо е разкошна. Млада, зелена. Има много брезички. Крепостта се вижда там, между дърветата. Денивелацията от тук е малко големичка. Сега си обяснявам защо много хора се отказват от този маршрут. Ами то няма никой. Да, но няма никаква кола тук. Определено не работи, да. Отклоняваме се дясно от хижата и тръгваме нагоре. Пътеката е указана ясно от тук. Като гледам денивелацията, не е малка за такова кратко разстояние, затова че може би ни предстои малко драпане. 700 метра не са много. Да, пътеката явно ще бъде с доста почивки. Крепостта на съседния хълм. Имаме още да катерим. Къде е там? Сега разбираш ли защо има толкова малко кадри от тук? Да, минали сме 200. Поне да беше катерене, а то е драпане. Тези 500 изобщо не изглеждат успокояващо. Леле, къде дойдохме? Ето ги прословутите вулканични игли. Това са образования от сорта на базалтовите призми. Ако съм много задъхан, извинете ме, но гледайте какъв баир изкачваме. На къде ви отвя ветрове и пътища днес, гледайте?
още едно място по пътеката с такива образования. Вулканични игли. Мисля, че така им казват. Тук са съвсем наблизо, изпопадали се, отронили са се. Изглеждат като дялан камък, но няма нищо дялно по тях. Това са си природни образования. Като гигантски кристали са се наредили тук. Ето ги. Да, първият зид на крепостта е тук съвсем наблизо. Няма и 100 метра. Аз да ви ги покажа отблизо. Гледайте, впечатляващо е. Горе крепостта. И източната кула. Ако е кула. Устра е охранявала пътя от Филипопол към Беломорието, който е минавал съвсем наблизо. Все още се разпознава архитектурния й план. Имала е 3 кули, жилищни помещения, хранилища за вода и складове за храна. Доста внушителна височина спрямо околния пейзаж. Я да видим сега тук. Опа! Вече съм в крепостта. Имало е гредоред тук. Това ми прилича на останки от кула. Устра е една от крепостите с голямо стратегическо значение през късното средновековие. През 1254-55 година цар Михаил II Асен превзема крепостта без съпротива. Това става по време на похода му за връщане на източните родопи отново в българските владения. Според думите на византийския летописец Георги Акрополит, тукашните жители, които бяха българи, преминаваха на страната на съплеменниците си и се отърваваха от ярема на чуждоезичните. По време на този поход отново български стават Перущица, Кричим, Цепина, Перперикон, Кривос и други. Радостта обаче била за кратко. Градежът е доста солиден, доста здрав. Не знам това следи от консервация ли са или не. Да не се ронят най-откритите части на камъните. Здраво! Руският княз Ростислав Михайлович извършва подло предателство спрямо българите. Той бил тъст на българския цар Михаил II Асен. По това време сключването на мирен договор обикновено се съпровождало с бракове по сметка. За да се спре враждата между България и Унгария, българският цар се жени за Анна Ростиславна. Тя е дъщеря на споменатия руски княз Ростислав. Князът е в делегацията за сключване на мирния договор при река Регина от 1255 година. Той обаче тайно се споразумява с никейския владетел Теодор II Ласкарис и след солиден откуп в пари, дрехи и дрънкулки, подло предава върнатите само преди година български земи в ръцете на румеите. Така, след Регинския договор, България губи огромни територии от Родопите, чак до Скопие. Крепостта Устра е сред тях. В
След убийството на цар Михаил II Асен, споменатият руски владетел дори имал намерение да се настани на престола в столицата Търново, но яростта срещу него била толкова голяма, че само взел дъщеря си Анна и бързо се изнесъл оттам. Ох, главоломна височина. Спрямо останалите хълмове наоколо, а и красиво. Тук е интересно как са се изронили камъните, а останалите висят като козирка. Уу, тук даже следи от мазилка. Гледайте. Да. В България са останали много малко крепости, чиито останки не са били разграбени за строителен материал или просто са заличени от времето и ветровете. За една такава, крепостта Бокелон, вече съм ви разказвал. Линк към филма ми за нея потърсете в описанието. Друга такава е самата Устра. Крепостта е трудно достъпна. Намира се на остър връх, изграден от страховити базалтови колони, а около нея няма селище, което да се възползва от строителните материали. Ако решите да посетите крепостта, но сте с лек автомобил, оставете го в самото начало на отбивката в края на село Устрен. Пътят е подходящ за джипове, но дори и с джип ние решихме да го оставим на около 400 метра преди хижата, за да не мъчим нито возилото, нито себе си в него. Непременно се запасете с вода, защото от едноименната хижа до върха и обратно няма къде да си налеете. Оборудвайте краката си с по-стабилни обувки, подходящи за стръмни терени. И се подгответе да въздишате до припадък от безбрежието на изумително красивите родопски хоризонти.